Децата се бяха покатерили на една от трите вековни черници в двора на господин Пчелогриш, слушаха неговата приказка за сътворяването на пчелите и похапваха от плодовете на черницата, която, ако вие не знаете, аз ще ви кажа, е най-полезният плод за сърцето според най-мъдрия лекар на света, господин Авицена. Той живял почти век благодарение на това, че всяка година цял месец се хранил с плодовете на черница, които по нашия край наричат дуди. Който редовно еде дуди, завърши разказа си господин Пчелогриш, той има здраво сърце и може да живее така, както най-мъдрият лекар на света, господин Авицена. Старият пчелар се бе облегнал на ствола на вековната бяла черница, склони почти до земята. Тя бе точно на 125 години, а Емили, Алекс, Анди и Тони, след като се оплескаха със сок от бялата черница, грабнаха въдици и отидоха да ловят риба край Върболака в края на селото. Там цъфтеше разкошна дива мента и тръпчив син глок с остри бодли. И добре, че днес ядоха само от бялата черница, защото ако бяха яли от черната, въобще не можеха да се измият. Спаси ги единствено това, че черната черница озряваше по-късно. На 20 метра от старите черници бяха кошерите на господин Пчелогриш с пчели, които по цял ден се стрелкаха към близките поля. Юрското слънце се промъркваше през склоните и малки слънчеви зайчета играеха своето слънчево хоро край лицето на стареца. Полека-лека той си унесе и засънува. Какво може да сънува един пчелар? Ще попитате вие и сами ще се досетите. В сънищата на пчеларите винаги шужат пчели, кръжат пчелояди, бандити, прилитат щурави рояци и пчеларите на сън хупват след тях да ги ловят. А улавянето на какъвто и да е рояк хич не е лесна работа. Такъв бе и сънят на господин Пчелогриш, с тази разлика, че той се върна 37 години назад. Това бе много, много отдавна. Тогава още не се бяха родили внуците, ни внучката на господин Пчелогриш. Но днес те щъкаха край него, а след приказката на дядо си отидоха до Върболака не толкова да ловят риба, колкото да видят голямата водна змия, която често се овиваше по клоните на върбата. Но този път тя усети глъчката на децата и изчезна някъде сред подмолите. А господин Пчелогриш продължи да сънува младостта си. Сънуваше как след първите 2 кошера с пчели запретна ръкави и след 4 години те станаха на 102. След още 4 вече бяха 142. Да се грижи за толкова с пчели хич не бе лесно. Господин Пчелогриш бе постоянно сред тях. Трябваше да внимава, да не би някое пчелно семейство да остане без кралица и да загине. Друго, без позволение да излети, накъдето му видят очите, както се пее в една популярна песен. Затова той редовно преглеждаше своите кошери. Ако пропуснеше, задължително се появяваше млада пчелна кралица и тогава поданиците й пощоряваха. Забръмчаваха във въздуха, разузнавачите им се стрелкаха насам-натам, за да търсят ново жилище. И когато младата кралица кацнеше на някой клон, пчелният рояк се оформяше като кафяв шоколадов грозд. Тогава господин Пчелогриш вземаше един плетен стар кошер, наречен тръвна, такъв какъвто използваше и чичо му. Намазваше го отвътре с мед или с спрей за привличане на пчели и го поставяше на трояка. После го подпушваше с дим от пчеларската пушилка и щом там влезеше кралицата майка, целият трояк влизаше след нея. При вечер пчеларът сваляше плетения кошер от дървото и го заселваше в ново жилище. Така семейство се заселваше в квартал на пчелите на господин Пчелогриш, който растеше от година до година и стигна до тези 142 пчелни семейства с 142 пчелни кралици. Това са доста кошери, половината от тях бяха млади и първата година не даваха мед. От останалите пчели